става, хора? Аз съм Тошко, приятелят на Стои. Днес ще го снимам с едно друго момче. Ай, сега ще го снимам. Браво! Ники, давай! Ники. Его Ники, той сега ще скача и той през рампата. Браво! Аз как ще се справя? Пишете долу в коментарите на кой по-добре. Супер! И чао, хора! Хора, гледайте сега какво ще направя. Добре. Видяхте ли как следната гума ми се дигна буквално? Да. Хора, гледайте! Браво. Хора, гледайте ме! Това е последно и спирам. И чао, хора! Това беше от нас. Чао! Чао! Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и до нови срещи.